Добро утро, вие сте с рубриката Духовен поглед. Аз съм Румяна Иванова. Разглеждаме Евангелието от Матей с размисъл. В глава 12 от 43 стих четем: Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой и не намира. Тогава казва: ще се върна в къщата си, отдето излязох, и като дойде, намира я празна, пометена и наредена. Тогава отива и довежда други 7 духа, по-зли от себе си, и като влязат, живеят там, и последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Тъй ще бъде и с тоя зъл род. Днес сред християните тихо съществува идеята за освобождение от бесове, от нечисти духове. Екзорсизмът е обгърнат от тайнствено мълчание. Малцина дръзват да го практикуват, но Бог не е оставил своите си без защита. В храмовете се четат молитви за освобождение от зли сили. Особено популярни са киприяновите молитви в столичния храм Света Неделя. Има и други силни молитви против силите на нечестието. Такава е молитвата на свети Йоан Златоуст. Ще прочета част от нея. Ти, който си запретил на всички нечисти духове и със силата на една дума си изгонил легиона, яви се и сега чрез единородния твой син върху създанието, което си сътворил по свой образ, и го изтръгни от притеснението на противника, та помилвано и очистено да се причисли към светото ти стадо и да се запази като одушевен храм на Светия Дух и на божествените и пречисти светини, по благодатта, щедростите и човеколюбието на единородния твой син, с когото си благословен, заедно с пресветия, благия и животворящ твой дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Колкото и добре да е очистена душата от зли сили, ако човекът не се изпълва с Дух Свети и не върши Божията воля, нечистия дух ще се върне с други 7 по-зли от него. Да си спомним Божиите думи към Каин, записани в 4 глава на книгата Битие, първата книга на Светото Писание. Ако правиш добро, не подигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои при вратата, той те влече към себе си, но ти владей над него. Къщата на човешката душа не остава празна. Ако тя не е изпълнена с Божия дух, там се заселват бесовете. Как да се изпълваме с духа? Като участваме в богослуженията и тайнствата, размишляваме върху думите на Светото Писание и непрестанно се молим. В посланието на светия апостол Павел до Ефесяни, глава 5 четем: И не се опивайте с вино, от което произлиза разпътство, но се изпълните с дух, като се назидавате сами с псалми и славословия и с песни духовни, пеейки и възпявайки в сърцата си Господа, като благодарите винаги за всичко на Бога и Отца в името на Господа нашего Исуса Христа, като се покорявате един другиму в страх Божий. Когато четем на глас псалтира или Евангелието, влизаме в Божието присъствие. Тогава демоните бягат от нас, защото не могат да обитават там. Тогава се изпълваме с духа. Как да сме сигурни, че в нас е Божия дух? По плодовете им ще ги познаете. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Уния пък, които са Христови, раснали са плътта си със страстите и похотите. Това четем в посланието на светия апостол Павел до Галатяни, глава 5. Ако имаме любов, радост, мир, дълготърпение и вършим Божията воля на дело, значи сме изпълнени с духа. Тогава сме защитени от кръвта на Христос, пролята на кръста за нас, и бесовете не могат да влязат в душата ни. С текста в 12 глава на Евангелието от Матей, Божият син ни предупредил за опасността да оставим душите си празни и пометени от бесове, но празни и от Дух Свети. Някои богослови виждат в този текст пророчество за евреите, които отхвърлили Месията и Духа, изпратен от Него, който изхожда от Отца. Да се помолим: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля,
както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Желая ви благодатна седмица. Очаквам мнения и въпроси. Адресът на рубриката във Facebook и YouTube е Духовен поглед на български с интервал между двете думи.